Тъга, самота, нещастие, самострадание, депресия, безпомощност, омраза, скръб, покруса, тревога, мъст, ярост, мъст, страх, болка. Цялата палитра от негативни чувства, физическа болка и недъзи водят всички тези хора тук, на това място. Обединява ги надеждата, сякаш тя е последният влак, на който могат да се качат и да отпътуват към онзи живот, за който бленуват ден и нощ. Нощ и ден. И молят всички добри сили да стоварят върху тях благодатта си и да сбъднат чудото. Народ на Гърция го е нарекал Светкавица, тъй като той отговаря мигновено на техните желания и молби. Да, те очакват с тях да се случи чудо. Чудо не за богатство, охолство, разкош, а чудо за живот и поне малко здраве. А кой не се нуждае от здраве? Някой от нас дори не знаят, че нямат здраве. Те не знаят кои са, къде са, какво са. Защото в тях има зло. Демон. Това, което чуваме, е истина, болезнено разказана приказка за света на мрака и разкъсващото желание за разруха и смърт. Всички идващи тук ги тегли сила по-силна от земното привличане. Това е вярата. Те са тук да молят или да благодарят на една личност, а той е светец, чудотворец, мъченик. Християнин.